Здравейте! Представям един парцел 200 квадрата в Актинеон Кирилон, близо до морето, не повече от 250 метра. Парцел е 200 квадрата. Парцел имаме караван един брой. Подреден двор и една сглобяема къща, която се състои от хол с кухня, баня, тоалетна и един брой спалня. Имота е на не повече от 300 метра до морето. Вижда се. Има частична гледка. Благодаря.